Известно е единственото село в България, където вечерта на 19 срещу 20 януари по стар стил хората празнуват по уникален начин Иванов ден. Вижте повече за традицията и обичаите в село Гиген. Това се случва само в нашето село. Празника е в чест на Ивановците. Здраво, Иване! Жив и здрав! По принцип така пътуват от къща на къща, дето има първо Ивановци. А малко по-късно във времето, почнаха да минават и по други къщи и затова празника се утвърди на наша територия. Тук стопанина е длъжен да ги посрещне най-учтиво и то да се изрази в така топла ракийка, баничка в името на добруването на това семейство. Ние не говорим тук за кукери, не говорим за група от 8, от 16 и така нататък човека. После, ние говорим за група или кол, както се назовава при нас, за двама старци и две буги. Оригинално. Нема тия цапари, нема кавали, нема това. Силни са инструментите, кларинета, тъпън и барабан. Тромпет, тъпън и барабан. Флигорна, тъпън и барабан. Във всеки дом първото хоро е така наричаното бечкарско хоро. И след това и други изпълнения има, по желание на именника, примерно. На центъра последните 10 години се превръща в ревю. И се правят оценки, се дават награди. От самото население. Освен хубавите булки и мъже, имало е и попове, и мечки, и просяци, и какви ли не още, кой какво се усетил. И тази година всички, които искат да станат свидетели на това как се празнува Иванов ден, могат да отидат в село Гиген.